Има ли ме или не е тук ли съм и защо? Защо нужен ли съм или не съм? На кого? Има ли ме или не? За какво щастието? Какво е то щастие? Или не? Птиците и тех са тук. Има ли ги или не? Птиците и те летят. Щастливи ли са или не? Щастие. Какво е то? Трябва ли ми или не? И водите те текст. Има ли ги или не? Вълните гонят се и те в бяг. Всичко по пътя си рушат. Щастливи ли са или не? Моят свят и той е тук. В ръцете си го нося, с очите си виждам света. С душата си го чувствам и малкото камъче има съдба. А моята друг га нося, с очите си виждам света. Щастлива съм да го чуя. С душата си виждам дъга и летяща нощна пеперуда.